Отворена е процедура за промяна на правилника за прилагане на закона за лова и опазване на дивеча с цел да се намали ловът на горголицата. Популацията и през последните 20 години е намаляла с над 80%. Данните изнесе пред Светла Стефанова, председателят на Съюза на ловците и риболовците в България, инженер Васил Василев. В момента върви процедура по промяна на правилника за прилагане на закона, с която се цели да се намали отстрелната норма при горголицата, и ако бъде гласувано в Министерски съвет това нещо и обнародвано в Държавен вестник, съответно влезе ли в сила тази промяна, ловците ще имат възможност да отстрелват вместо 8 горголици на един ловен излет на 3 броя. Съответно ще бъде намалена по линия на организирания ловен туризъм от 24 на 15 броя. Оказва се, че горголицата като популация е силно засегната от прилаганата обща селско-стопанска политика в Европа и за последните 20 години нейната популация по западния миграционен път е намаляла с над 80%. И Европейската комисия инициира изграждането, създаването всъщност на един адаптивен модел за ползване, който е базиран на, казано на прост език, всяка държава на базата на ежегодно провеждан мониторинг ще получава квота за ловуване на горголица от страна на Европейската комисия и държавите трябва да гарантират, че няма да има никакво друго ползване извън определените квоти. Но докато бъде захранен този модел със съответните базови данни, Европейската комисия настоява в държавите членки да бъде въведен пълен мораториум, т.е. пълна забрана на ловуването. За нас считам, че като държава, в която традиционно повече от 120 години се ловува на горголица, това ще бъде нежелан резултат и всъщност с тази промяна ние запазваме възможността на българските ловци да ловуват на горголица, докато бъде изработен този адаптивен модел за ползване и на тази база бъдат определени годишни отстрелни квоти на българските ловци. Пожарите тази година се отразяват пагубно на горските територии на всички животни в тях. Тези пожари унищожават изцяло дивечовите местообитания. Те превръщат опожарените площи в непригодни за обитаване на дивеч в много дълъг период от време напред. Практически, ако някой е тръгнал и така е проявил старание да провери, да търси на терен, вероятно ще бъдат намерени много умъртвени животни. Случва се неведнъж птици, които гнездят, и женската, която е легнала да мъти яйцата си в стърнището, в поляната, тя дори не се маха, когато наближи огъня и загива заедно със своите деца, със своите яйчица. Нали? На практика това е огромна щета за биоразнообразието в целия регион и възстановяването след такъв пожар наистина трае години наред. Какви мерки трябва да се предприемат, за да се възстанови? Съгласно действащите ловоустройствени проекти, вече ловно-стопански програми, ловците имат определени места, на които са длъжни да изграждат и да поддържат хранилки за дивеча, създават и поддържат дивечови ниви. И минавайки пожара, той унищожава и тази инфраструктура, но ловците в последствие възстановяват. В много места, където няма естествено срещащи се повърхностни течащи води, като някакви дълчинки, дерета, чешми, които поддържат питейна вода за дивите животни, ловците като Добруджа, например, ловците поддържат водопоища, нали, изграждат изкуствени такива водопоища и с цистерни доставят вода, за да могат животните да намерят вода. Какви са съветите на специалистите към ловците? Нашите и моите в личен план съвети винаги са били насочени първо към спазване на правилата за безопасно боравене с ловното оръжие. Защото най-важното по време на лов е всички участници в лова да се преберат невредими в домовете си при своите близки. Така че спазването на дисциплината при боравене с оръжията е от ключова важност. Отделно от това, с оглед на пожароопасния сезон и върлуващите полски и горски пожари в последните седмици на територията на страната, апелирам всички ловци да бъдат изключително внимателни, когато престояват в полските или в горските територии, защото вероятността с огнестрелно оръжие да се предизвика запалване с ловно оръжие, да се предизвика запалване е нищожна, но небрежност като хвърлен незагасен фас или запалване на огън на необозначено и на необезопасено място, нали, крие огромен риск от възникване на пожари. Така или иначе, ловците винаги са едни от първите доброволци по места, които се включват да подпомагат отговорните институции при потушаването на горските и полските пожари, но нека ние не бъдем причината
за тяхното възникване. Така че апелирам всички да бъдат изключително внимателни. Дали по време на самия ловен излет или на традиционните другарски сбирки след ловния излет, които се правят обикновено на такива навещчета, които са изградени или в някоя гора, просто да бъдат внимателни, да не палят на обезопасени огньове и да са сигурни, че няма да предизвикат инцидент. И на трето място да обърна внимание, че спазването на закона трябва да бъде приоритет на всички. Много малко хора си дават сметка, че поставянето на машинки, които имитират звука на пътпъдък или най-вече на пътпъдък, това е средство, което е забранено от закона, събирането и привличането на птици. Много ловци може би не си дават сметка и на места се случва такива залагане на такива звуковъзпроизвеждащи средства, на такива машинки. Просто обръщам внимание на всички и апелирам контролните органи да бъдат безкомпромисни, ако констатират такъв случай. Това е бракониерство. Смисъла на действащия закон, всеки може да забрани на тяхната употреба, не е забранена на тяхната продажба. Вие може да си купите такъв инструмент и вкъщи да се опитате да имитирате с уста звука, нали, на пътпъдъка или на някой хищник или на друг вид животински, на благородните и на елените лопатери. Всъщност в специализираните училища в Чехия това е част от учебната програма, нали? Студентите се обучават как да имитират рев на благородна елен или вой на вълк. Но използването на средство, което възпроизвежда направен запис, е забранено от закона. Тоест, ако ние използваме такива средства, трябва да сме наясно, че с това нарушаваме закона. На 5 октомври стартира ловът на дива свиня. Аз смятам, че ние още много години ще обсъждаме темата за африканската чума. Прави впечатление, нали, при разговорите ни с ловците и при провеждане на пролетната таксация, нали, мониторинга, който ежегодно се провежда на този вид дивеч, че в определени региони се стабилизира популацията му. Ловците са обнадеждени и така хранят надежди, че скоро ще се възстанови до нивата, в които дивите свине бяха като запас преди 2019, когато чумата навлезе на територията на нашата страна. Но процесите са бавни. В същото време в Югозападна България и от началото на годината се констатират умрели животни, нали, т.е. вируса в момента върлува там, върлува и на територията на съседните Сърбия и Македония, Северна Македония. Така че още доста години ще коментираме за присъствието на този вирус. Силно се надявам, че така се има информация вече, че е изнамерена, създадена е ваксина против африканска чума. Тази ваксина, когато бъде създадена, е съвсем различен начин, по който тя може да бъде приложена към дивите животни в дивата природа. Нали? Много по-лесно се борави, инжекционно се слагат ваксини на животните във фермите, което е много важно, за да даде спокойствие на стопанските субекти, които се занимават професионално с свиневъдство и на стопаните, които отглеждат домашна свиня за лични нужди в задните си дворове. Но за дивата свиня трябва да бъде намерен правилният начин, по който да бъдат вакцинирани животните, защото все пак те са диви, имат скрит начин на живот, спазват дистанция от човека и надявам се скоро това решение да бъде намерено и да може да бъде извършена такъв тип вакцинация, за да можем да коментираме вече за трайно справяне с африканската чума по свинете. Иначе до тогава все още ще възникват огнища в различни точки на страната, и очаквам, че популацията ще остане сравнително ниска на фона на това, което беше преди възникването на епидемията на територията на нашата страна. От 2019 година са въведени мерки и ограничения срещу африканската чума по свинете. Ловците трябва да дават проби за изследване на всяка отстреляна или намерена мъртва свиня. Остатъците от първичната обработка на дивеча трябва да бъдат загробвани в специализирани ями, трябва да се дезинфекцират дрехи, обувки и автомобили.